Здравейте, хора! Добре дошли с днешното хелоуинско видео. Хора, честит Хелоуин! Добре дошли с днешното хелоуинско видео. Както виждате, гримирали сме се, ето. И кака. Това е... Тя за първи път участва в канала. Тя е... Как се казва? Тя е Жокера! И аз съм Жокера! Аз съм зелени вежди! Ти си страшния Роналдо! И хора, днешното видео също ще е предизвикателство. И сега оператора зад камерата, който е Тати, нали? Познавате го, той участва в канала. Ще ни скрие едни лакомства и ние ще трябва да ги открием. Колкото лакомства открием, толкова точки печелим. Който спечели най-много точки, печели цяла торта. Хайде да преминаваме към предизвикателството. И хора, време е предизвикателството да започне. Старт! Почваме! Айде, почваме! Така, смятам да погледна от всички възглавници. Слагайте тук лакомствата. И хора, две точки за Иринка, една точка за мене и една точка за Кака. И кой е победител днес? Иринка е победител в днешното предизвикателство и тя ще си хапне всички лакомства. Еми, чао! Чао!